Iacă și o, blăcele bealo, o, de ideș, de sime videalo, ne videali, paști mini dvori, i ne čuli, majka da govori, ne videali, pašti mini dvori i ne čuli majka da govori. Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед, аз съм Райна Манджукова и както винаги ми е изключително приятно и този след обед да сме заедно, да съм гост във вашите домове и отново, както всяка събота, да се разходим из пътищата и кръстопътища български. И с всяка изминала събота, а и не само събота, от ден на ден, всеки от нас да осъзнава все повече и повече, че няма българи в България и няма българи в чужбина. Има просто много българи по света, има хора с български сърца, има хора, които носят България със себе си, където и да се намират. Особено ми е приятно да ви казвам добър ден на празници или както този път се случва малко след празника. Използвам случая да честитя от миналия вече 8 март за всички, които го празнуват. Искам специално да благодаря за поредната година получената покана от моите приятели в Словакия, които редовно на 8 март се събират и правят празненство, на което отбелязват и 1 март, кичват се с мартенички и разбира се националния празник на България, 3 март и 8 март. Всичко те това традиционно го правят на 8 март и отново получих покана за Мартиника. Все се надявам, че някой път, може би с колегите от екипа, ще отидем и ще отразим това мило тържество на нашите сънародници в Словакия. Но за сега искам да ви представя темата и госта, както и това за какво ще говорим в това издание на Облачеле бяло. Въпреки отминалите празници, всъщност емоционалния женски празник, който не предполага сериозни разговори, въпреки това, темата днес ще бъде свързана с нещата, за които, впрочем, говорим през последните няколко предавания. Ще говорим най-вече за лицето на България навън, през погледа на нашите сънародници, през погледа на човек, който сериозно гледа на България и който наистина се вълнува от това как изглежда България в очите, както на българите там, така и на хората, които ги заобикалят. И съответно, какво прави държавата България, за това този образ да изглежда по друг начин. Но стига съм давала предварителна информация. Предпочитам да ви запозная с моя гост в студиото днес. Той се казва Струмен Пълнов. Добре дошъл. Благодаря, добре заварили. Много се радвам, че успяхме да се видим. Ние с теб се запознахме по интернет. Фейсбук. Фейсбук, социалните мрежи. Аз казвам, че това е моя офис. И самия факт, че стигнахме до тази среща и до това твое гостуване, означава, че ти си намерил в това, което правя аз, нещо, което отговаря на твоите разбирания и съответно от моя страна. Всъщност, най-вече за това ще говорим, но преди всичко искам те помоля да се представиш на зрителите. От колко време си в Лондон? Как си се озовал там? По каква линия? Сам ли си, със семейството ли си? Още след това, което сам ти искаш да споделиш с зрителите. Да, благодаря ти. Първо и аз бих желал да поздравя малко след празника дамите, българките и в България, и навсякъде по света. Те са нещото, заради което ние работим денонощно. Те са нашите майки, нашите съпруги, жените, които са родили нашите деца и мисля, че им дължиме една голяма благодарност и едно голямо уважение, просто защото те са нашите жени. За мен, вече каза моето име, живея си с това особено име цял живот. Изкушавах се винаги те попитам, какво означава името ти? Баба ми е била Струма и оттам има един Струма в България, явно съм аз. Мисия Лондон за Струмен Пълнов започна на 6 януари 2005 с Балкан Хорн.
два големи, огромни куфара, много желание, 300 паунда в джоба, здравей Лондон. Сам? Сам. Сам. Оставих директорска позиция в София и започнах сам. Борба ежедневна. Ако не е много лично, защо? Търсех ново предизвикателство. Реших, че повече от директор на строителна компания в София, някакси това би бил максимум и в България. Търсих нещо ново. Не те е прогонила немотията и не те е прогонило неприемането на някакви неща в България? Не, приемам се за достатъчно заможен човек за българските стандарти. Вече бих казал и за западните стандарти. И така решаваш да предприемеш нещо като приключение? Абсолютно. Предизвикателството беше пред мене с голямата амбиция, че където и да съм по света, мога да докажа това, което аз съм решил да правя, това, което искам да правя, по начина, по който аз разбирам правенето на бизнес и живота, който искам да живея. Просто имах нужда от промяна и го направих, без да се замислям нито на секунда. Семейството ми ме подкрепи. Ние с теб в предварителния разговор говорихме за нещо, което ще засегнем и нататък в разговора. Ти спомена, че ти отне доста време да проучиш как стоят нещата. Тоест, не си отишъл приключение, си е приключение, но все пак подготвено приключение. Абсолютно е така. Година и половина аз си правих ресърч в всеизвестния и най-големия приятел на човека в момента Google. Чичко Google, любим на всички. Чичко Google, да. Социалните мрежи тогава още не бяха толкова разпространени, но отдавна бях в тях. Исках промяната, търсех промяната. Аз съм строителен инженер със второ висше икономика. Четях показателите на България, следях статистиката. Преди това съм работил в Русия, в други държави. Просто виждах, че България отива на там, където не ми се иска аз да остана. Исках и нещо ново за мен и за семейството си. Виждах икономическите показатели на България и реших, че трябва да направя всичко възможно моята България да си я взема с мене в сърцето, да отида първо аз като мъж, да се опитам да се установя и след това да взема семейството си, както и се случи след година и половина. Жена ми и дъщеря ми благополучно кацнаха в Лондон. Знаеш ли, ти тук ще използва един израз, който много често звучи в това студио, но аз знам, че ти не го знаеш. Моята България. Да. Много често в различни аспекти говорим за това, че всеки си има своя България и само от него и лично зависи да си я запази такава, каквато иска той. Или да я направи такава, каквато иска той в себе си. Твоята България, това са само семейството ти, които ти взе със себе си и в прекия смисъл след време, или и нещо друго? Моята България на първо място е семейството ми. Жена ми и дъщеря ми. На второ място са всичките ми спомени за моята фамилия, за моите приятели, за моите познати, за детството ми, за играта на фунийки в квартала, за краденето на череши от съседния двор, за счупените чела, момчетата и приятелите, с които сме щуряли, сме дивяли и сме ритали топка по цял ден. Това също е част от моята България, но най-голямо място в сърцето ми заемат спомените и желанието ми в момента вече да се опитам да променя нещо в моя живот по такъв начин, че семейството ми да живее добре и може да звучи, няма значение как звучи, но да можем да показваме на света, че ние българите можем. Много добре звучи. Аз мисля, че е крайно време да престанем да се страхуваме от тези думи, да се притесняваме от тях, а да си ги използваме по предназначение и не само като думи, а и като стремежи, като цели. Само още един много личен въпрос. Съществува ли за човек като Струмен Паунов, вече успял, понятието носталгия и ако да, какво ти липсва? Аз мисля, че не бих казал все още, че съм успял, но съм на път. Добре. Лично аз съм опериран от това нещо, носталгията. България е с мене. Тя си с теб. Тя е с мене. Това е много хубаво, наистина. Аз се чувствам комфортно. Ние сме с сателитни телевизии. В момента, в който каквото и да се случи в България, аз съм постоянно 24/7 онлайн.
има медия в края на краищата. Постоянно знам, дори много по-бързо от много българи в София, знам какво се случва в България, в цялата България, не само в София. Да, в крайна сметка глобалния свят и навсякъде по света. На BlackBerry-то ми е Twitter, Facebook, каквото и да се случи, където и да се случи по света, ако реша, че трябва да го отразявам в медията, просто тичам на лаптопа. А когато не съм с лаптопа, съм с BlackBerry. Тук е момента да споменем и медията. Всъщност, ние така или иначе щяхме да се видим с теб и в това студио, така или иначе щяхме да говорим за това как виждаш ти българите в Лондон, изобщо живота на българите в Лондон и другите сище неща, за които сме си говорили по интернет, но буквално преди пристигането ти се появи и още един повод за среща, а именно роди се най-новата българска медия в чужбина. Продължи нататък. Това е... Най-новата AG Media, българския вестник в Лондон. Българския вестник, българския вестник в Лондон, която е електронна за сега поне. Само електронна. Точно така. И другото, което е уникално, че това е първият български всекидневник в чужбина. Да. В смисъл български имам предвид създаден от българин в живеещ в чужбина и предназначен за българи. Как стигна до... Откъде дойде необходимостта за теб самият да го направиш това? Много хубав въпрос. Благодаря ти. В бизнеса си аз по принцип се забавлявам много. Не се взимам много на сериозно. Много рядко се случва това. Някой поне да си го признае. Признавам си го. Абсолютно не се взимам на сериозно. Работя обаче по 20 часа на ден. Стрема се всеки ден задачите, които имам да ги постигна. Това беше едно мое хоби. Отдавнашно желание като мечта. И понеже Лондон е мястото, където мечтите на хората се сбъдват, мога да го кажа съвсем целенасочено и да го твърда и да го подкрепа с факти колкото искате, сбъднах една моя мечта. Да има онлайн вестник на български език за българите в Лондон. Добре, бе, човек, кажи ми как се прави един всеки дневник от строителен инженер и економист, но не и филолог, не и историк, не и филолог, не и дори философ или за журналист изобщо да не говорим. Опазваме. Как се случва това? С голямо желание. Желанието с е ясно. С менеджмент на времето, с наблюдаване на света. Хора. А хора? Други хора? Да, имам екип, който ми помага в писането на статиите. Редактора съм аз. Имам си компания, която е наета да събира вестник. Разпространение. Не, не, той е онлайн. Той е онлайн, да. Да събере вестника. Статиите, които се подават, да ги направят на вестника. Чисто техническата. Да, страниора да постави нещата на мястото и ми вече как да изглежда страницата. И така, че да изглежда като вестник, да. Направо си е вестник. Така си изглежда, зрителите го виждат. 4 страници за сега, още сме бебета. Днеска е, може би, 18 или 19 брой излиза. Така, че връщане няма. Понеделник до петък. Какво съдържа? Какви материали? Все пак си изградил някаква концепция. Да, съдържа основно акценти от живота на българите в България и от живота на българите в Лондон. Прехвърляме моста, точно така. Какво също се случва по света? Имаме категории за интересното в шоу-бизнеса, интересното в спорта. Всеки може да погледне и да прочете. Добре, за какво име, например, на българите в Лондон да научават, провокативен въпрос ти задавам, да научават световните новини от твоя вестник? Много хубав въпрос. Благодаря ти за него. Ако решат да отворят БГ вестник, ще намерят нашето виждане за световните новини. На българина в Лондон. Защото не просто на българина, а на българина в Лондон. Съответно, и аз, когато имам свободно време, а то не е много, всеки може да влезе в който да е уебсайт и да намери това, което той търси. Но специфичното на този вестник е, че линква България и Великобритания. Сега, както и в България, София е голяма част от България, така и в... За съжаление, казвам аз. И в Англия, голяма част от Англия е Лондон. Голяма част от българската емиграция и българите са разположени, живеят и работят в Лондон.
Официални данни 56 000, по мое наблюдение над 100 000, с всекидневни до 7 полета кацащи на лондонските летища с българи, според мен е над 120-150 000 души и продължават да идват. Така че... Не те ли притеснява, че може би точно тези, за които този вестник би имал най-практическо значение, са точно от тези 7-те самолета, които може би няма достъп до интернет? Почти няма вече такива хора, които Сериозно? Се качват в тези самолети, според мен. Аз имам пряк достъп с студентите, на които помагаме най-вече да си оправят документите, да се стабилизират, да намерят университета, за който работят. Там няма хора, които да не знаят социалните мрежи ясно, и така нататък. Младите ясно. Хора също. Младите хора са много амбициозни, дори тези, които желаящи идват да успеят. С цел да си бъдат черноработници. Да, аз имам пряки наблюдения, защото една от компаниите ми се занимава с изготвяне на документи, консултации, изготвяне на документи за българите в Лондон. Всеки дневни наблюдения има върху българите и по телефона, и срещи, и контакти, и идване в офиса и така нататък. Няма необразовани почти. Няма хора, които да не знаят какво е Google. Макар, че има една част, да кажа 20%, които не са си направили този ресърч, който аз година и половина си правих, да знам къде отивам, какво ме очаква, какво се случва. Ти си много деликатен в случая. Какво би могло... Аз си мисля, че много малко са тези, които са го направили. Това са моите наблюдения. Сега всеки има право на избор. Нали, всеки... Има хора от тях, които разчитат на рода, има хора от тях, които разчитат просто на приказките на приятели и познати. Ела в Лондон, там има работа, заповядай, всичко се случва. Да, ама нещата се менят с дни и с часове. Давам пресен пример, защото това е част от моята работа. Най-елементарното нещо. Откриване на банкова сметка в Лондон. Преди, обажда се клиента, господин Полнов, бихте ли ми съдействали да отворим банкова сметка? Да, разбира се. Заповядайте, отиваме, сядаме, откриваме банкова сметка. Сега говориме за 9 март. Сядаме, отиваме, искаме да вземем апоинтмент, да си запазим час, да ни открият банкова сметка. И служителя много любезно ти казва, а, вие сте българи, да. Елате след 15 дена. На въпроса защо? Ами, смениха се правилата. Така че ето още 15 дена отиват нататъка нещата и ти без документи не можеш да работиш. Забелязваш ли как неволно стигаме с теб до една тема, която няма как да не засегна? А именно нашумелият скоро случай с изказването на английски евродепутат, отговора на нашето момиче, неговия пък отговор и така нататък. Не мога да не те помоля за коментар. Като на човек, който живее там и който познава и това ниво, но и това ниво. Коментарът би бил доста труден. Защото, наистина е труден. Защото... няма еднозначно. Дори и тук при нас няма еднозначна реакция и на неговите думи, и на думите на момичето, и съответно после на неговия отговор, много нееднозначно. Значи аз ще отговоря така. Който има време да отвори БГ Вестник и да прочете моя коментар Thank you, Nigel. Там в 30 реда съм събрал моето отношение към това, което той каза, че ако съм българин, нали си взимам куфара и кацам. Най-вече. Така. Това, тезата, която аз съм развил е, че благодаря ти, Найджел, че благодарение на твоето плиткоумно изказване ти посочи на България, че там има едни българи, които имат едно малко проблемче. Примерно. Чакат по 10 пъти за иншуранс и ги връщат. Имат проблем с подаване. Да поясним само иншуранс, това е социалния номер. National Insurance Number. Да. Чакат по 10 пъти и ги връщат там едни лоши чичковци и батковци от Job Center Plus. И те си ходят на интервюто и те си ги връщат и така си минава една година. Горе-долу това, което ти спомена, само че с друга така. Тема. Подаване за жълта и синя карта за право на работа в Великобритания. Подаваш по почтата, изпращаш си паспортите, документи за самоличност. И те се трудят върху твоята жълта и синя карта 9, 10, 12 месеца. Такъв труд пада, че просто, както казваше баба ми, ум да ти зайде. Нали? 12 месеца те проверяват и ти седиш без паспорт,
в чужда държава и нищо не можеш да направиш. Имахме телефон, на който се обаждахме и ги питахме: здравейте, извинете, че ви безпокоиме, нали, понеже сте заети да мислите, бихте ли ми казали на подадената молба от Иван Петров преди 12 месеца, има ли резултат? Те казват: проверяваме, изчакайте малко, нали, изчакайте още. 12 месеца не е имало, но отидаха до 11. Оттам нататъка почна от наша страна реакция от емигрантите, почнахме да задаваме въпроси в посолството, че имаме нужда от помощ. В нашото посолство. Така. И на една пресконференция на министъра на външните работи, той беше там на разговори за финансовата рамка на България, поставих сериозно въпроса за правата на студентите. Горките ни деца, за съжаление, за британците са част от така наречените дойни крави. Първо им дигнаха стипендиите, таксите, които трябва да заплатят до 9000 паунда. Второ, за да вземат право на работа с жълта и синя карта, им искат Comprehensive Sickness Insurance. Това е здравна застраховка, за да, ако нещо се случило, държавата да не плащава. Да, ама това са едни 400-500 паунда, които трябва да ги платят. Трето, като кандидатства за жълта или синя карта за право на работа, жълта студентска всъщност, не за синя, децата ни и студентите трябва да чакат отново, както всички, 9-10 месеца. И когато е получи тази жълта или синя карта, тогава има право да работи по 20 часа на седмица. Защо? Защото е българин. Само че ти мина веднага вече на другия проблем с студентите. Да, той е най-големия. Говоряки, да, но, а този за... хората, които са да работят, тези, които се редят за тези опашки по 11 месеца, този въпрос поставя ли му го на министъра? Те не се редат на опашки, те са си на опашката за решаване на проблема. Да. Да, постави го на министъра. Доколкото знам и разбрах, той е вкарал официално писмо на техния министър на Border Agency-то, на гранична полиция. Не съм чул още да има отговор. Чакаме да чуем отговор. То сега няма до кого да го тресирате отговора, ами, в интерес на истината. Ние сме там в Лондон и не бързаме. Чакаме, ако някой ни подаде информация. На хората паспортите си там и те си чакат. Почнаха да работят по-бързичко и така. Само че, каква е връзката? Значи, от една страна, въпросният Найджел Фарадж обвинява българите в всички смъртни грехове, а от друга страна, всъщност, оказва се, че топката си е в тях. Тоест, българите са дъвка в устата на британските политици, понеже са лесна дъвка. А защо е са лесна дъвка? Защото няма държава за тях. Така, ами... може би да. Добре, тогава така. Примерно би могъл да съществува един такъв отговор, който от нашите политици няма да го чуем, естествено, защото не им стига къла за това. Но... мога да кажете ми, защо да улесняваме емигрантите в... примерно случая в Лондон, като по този начин ще стимулираме повече излизане на българите в чужбина. Нека да им е трудно, за да не ходят. Утрирам. Естествено, че утрирам. Но все пак, би ли могло да има и такъв ред на мислене? Моята теза, като човек, който живее и работи в Лондон, смятам, че категорията емигрант е остаряла. Аз не съм емигрант в Лондон. Аз съм човек, който работи и живее в Лондон. Аз не съм емигрант. И съответно всичките тези хора, те просто упражняват своя свободен избор днес и сега да искат да работят в Англия, но те утре могат да се върнат в България. Днес и сега работя в Англия, понеже условията, които намирам там за мен и за семейството ми, са добри. Ако утре преценя и намеря възможност, както гледам към Дубай, и чета особено и сериозно и се подготвям, ако намеря по-добри условия, взимам си семейството и отивам в Дубай. И съответно, няма да съм емигрант в Дубай. И съответно българската държава трябва да гледа на всеки българин в Лондон по този начин. Ако иска. Ако иска. Тоест, ако тези българи... аз съм българин в Лондон. Не съм емигрант Струмен Паунов в Лондон. Аз съм българин. Аз съм българ. Аз разбирам. Много говоря, аз съм българче, да. Но говорим за, нали, нашето искане България да бъде по-активна в решаването, ето, примерно, на тези проблеми. За да бъде България активна, България има предвид като държава, чрез нейните механизми,
тя трябва да гледа по този начин на всеки българин, независимо дали е бизнесмен или ми е чини. Държавата, ако тя се... трябва да гледа на него като на свой гражданин, който просто в момента упражнява свободната си воля да бъде там, но утре може да е другаде. Държавата България не трябва да гледа на него като на свой гражданин. Тази държава България има, защото го има гражданина. Аз нямам необходимост някаква държава да гледа за мене и срещу мене. И за тебе и няма, мене. Но ето за тези хора, които по 12 месеца чакат, нали за това говорим, нали за това си говорил на министъра? 9 до 11 месеца да. Чакат, да. Нали за това си повдигал въпроса, за да се намеси държавата? Е, така е, да. Така е, просто имаме нужда хората, които работим и живеем там, да почувстваме държавата. Няма е държавата. Точно това усетих, че натам вървят нещата. Вие трябва да знаете, че зад вас има родина. Българин е свикнал да се оправя самосиндикално и поединично. Той затова оцелява и е доста добър в това, което прави. Но това, което прочетах и в... имаше още едно много, много важно и много пократително писмо от един човек, който работи и живее в Англия от 3 години. Той беше написал точно това. Той го беше направил като отворено писмо. Нали, че няма е държавата. Защо мълчите? Нас ни мачкат, вие мълчите. Защо мълчите? Изпокрили се като мишоци, като плъхове, нали? Всеки загледан в собственото си оцеляване и по принцип, както бях написал и в Thank You, Nigel, има там някакви 2-3 милиона навънка българи, голяма работа. Да се оправят. Ама те българите в България мълчат. Или поне доскоро мълчах. Ами май тези, които така, сме извън това... България, ни е по-лесно да не мълчиме. В смисъл, да. Имаме възможността да си кажем спокойно. Тук някак си в страната скоро видяхме, просто народа изригна. Не може да имаш 300 лева, 400 лева заплата и да ти дойдат 400 лева за ток, защото това е не екзистенц минимум, ами мисля, че няма такова икономическо понятие. В края на краищата всеки има право. Нали? Но това е вече нечовешко, невъзможно. Оттатък историята на този човек да го има. Ако има 300 лева заплата и 300 лева ток. Окей, било студено. Добре, ами на мен в Лондон тази година ми беше студено. Съжалявам, че не бях се подготвил точно за тези биловете ми за ток, вода и газ. За една година в Лондон моя бил за вода, сметката ми за вода, от тази година е 300 паунда. За 12 месеца. За 3 месеца аз плащам по 300-350 паунда за газ и за ток, което е 100 паунда на месец за моята къща. Но аз не взимам 300 лева заплата. Тоест, аз с моята заплата в Лондон изобщо и като допирателна не ми минава аз да имам проблем да си плата тока, водата и гъста. С 4 мобилни телефона сме в моето семейство. С един домашен телефон. Заплатата ми стига да си покрия разходите, естествено да ми останат пари, да си поддържам семейството. Един нормален живот. И в същото време, ти не си се откъснал от реалността, ти виждаш какво случва в България. Аз съм в реалността всеки час. Да. И всъщност това, за което говорихме, че тези реакции бяха, може би, именно защото много дълго ги нямаше тези реакции. Много дълго мълчахме. И само, че ние се отклонихме в една тема, която за тези седмици от 20 февруари вече е много коментирана, но пък приложено към темата «Защо мълчите?», нали, по отношение на българите в чужбина. Мисълта ми беше просто, че може би това си е някъде в народопсихологията ни, колкото и спорно да е изобщо това понятие. Абсолютно. И така да мълчим и после какво? Не съм съгласен с теб. Изобщо не е в народопсихологията ни. В момента сме 2013 година. Ако някой живее с някакви стари представи, а това го забелязвам в много от учрежденията в България, ако някой живее с такива стари соцпредстави за живота, за света, извинявайте, но ако има време да отвори календара, да види кой месец и коя година се намира, да види къде е света и тогава да види в колко часа и къде се намира. Ако иска
да си живее в старото соц време, тогава, когато всички бяхме щастливи. Alright, това е твой избор. Но ако искаш да търсиш новото, да си в крак с новото, да живееш добре, да имаш добър телефон, добра кола, на хубаво място, работи повече. И не в България, имаш право на избор. Отиди където решиш. Или си смел и се фърляш. И може да успееш, може да не успееш. Или просто си стой там, където си, в позицията, която си, и бъди щастлив с начина на живот, който добре, водиш. Ти в момента искаш да кажеш, че всички тези хора, които излязоха на протестите, са мързеливи и просто живеят в миналото. Не съм казал такова нещо. Аз казвам, че всеки в момента има право на избор. Да. Те са недоволни и имат право да протестират. Ако бях в България на тяхната ситуация, и аз щях да съм там. Между другото, както и съм бил. Всички минахме през тези в свое време. Аз, между другото, си мисля, че всяко едно поколение трябва да му се случи нещо подобно, да макар случи, и да не е в такива изцепки, така, както че се случи. Не мога и да си помисля да кажа, че някой е мързелив. Защото и такива коментари във всички тия, сега е отворено, всичко е отворено, телефони на живо, в телевизионни, в радиопредавания, толкова неща са. Няма лошо, нека да се чуе гласа на народа. Просто ти го зададох въпроса малко провокативно, за да не си каже драги зрител, който седи там и ни гледа и ще каже, ето човека е с вратовръзка, той си е надвил на масрафа и сега раздава съвети. Да, с вратовръзка съм, защото се чувствам комфортно и от уважение към драги зрител. Смятам, че всеки трябва да изглежда добре, когато се показва пред хората. За мен е важно, ти се чувстваш комфортно в това студио. Аз се чувствам прекрасно в твоето студио. И мисля, че водим с теб един много полезен разговор, защото това са теми, които... Това е една от темите, която всъщност не е нито за българите в чужбина, нито за българите в България. Това е една от темите за България. Мисля, че всички, които се занимават с това, тази тема, българите в чужбина, българите в България, трябва малко да си сварят часовника с времето. Няма българи в чужбина и няма българи в България. Има горди българи. Горди обаче. Горди хора, които обичат България. Хора, които са готови да жертват нещо от комфорта си за България. Няма значение дали е отишъл на протест. Няма значение дали просто е сложил едно от българско знаме на къщата си в Лондон или в Сингапур. Няма значение къде е българина. Ако се чувства българин, той има начин и ако има желание, ще го покаже. Ако е решил да си живее по начина, по който иска, където и да е по света, той има право. И това е, да, в крайна сметка и това е негово право. Каза със знамето. Окачваш ли знамето? В кабинета ми стои едно мъничко знаме. Не го окачвам, просто защото имах проблем с едни италианци. Когато България игра с Италия. По националния празник, примерно, не го ли вадиш навън? Не. Не. Не е прието или? Да, не е прието. Не е прието. Защото аз имам една идея за една инициатива, която анонсирах вече на така третомартенските предавания около 3 март. И сега ми хрумна, че може би да се опитам да я популяризирам и чрез твоя вестник, защото случая с усмивката на Вики беше показателен, как една българска медия в Лондон, говорим за вестник БГБН на Евгений Кайданов, предполагам, че се познавате. Много добре. Предизвика, така макар и не коледна, ми една, още една вълна от картички и положителни послания на това момиченце, което е в Украина. Не знам дали си забелязал, Облаче ли бяло събираше знаменца от българи в България, малки знаменца, които подарявахме на българските деца в чужбина. Или ги изпращахме, или когато тук гостува някой учител или родител. Сега ми се иска да разбера колко българи в чужбина биха искали, но това е предимно за историческите общности. Украина, Молдова, Сърбия. Колко българи биха искали да окачат българското знаме на националния празник? Естествено, в страната, където това
не би предизвикало проблеми. И да се опитам да осигуря на тези хора български знамена. Хубава идея. Аз вече съм го направил. Горе в дясно на БГ Вестник има българското знаме. Мислиш, че това са важни неща? Абсолютно. Защо? Щом си взел България със себе си, българския флаг и българския химн. Символите. Са символите на държавността и на държавата. Защото аз си мисля, че с болка така го констатирам, че като че ли в момента в националното ни възпитание липсва този акцент. Ние на времето, нашето поколение е възпитавано с тези символи, с поклонението пред символа. Сега като че ли, не знам, твоето дете всъщност е за дъщеря ти на 15 години, 14, тя 2005-та, не мога да смятам, вече влязох в едно друго предаване с липсата, с неумението си да смятам, така че няма да смятам в ефир. При господарите. Нека да не им правим реклама. Тя не е ходила на училище, когато е дошла при тебе. Нито един ден не е била на българско училище в България. Първи учебен ден беше в Лондон. Предполагам, че ще задам риторичен въпрос, но на какъв език си говорите с детето вкъщи? На български. Добре, не се ли изкушаваш да и говориш на английски? Тя не те ли изкушава да говориш на английски? Защото знам, че това е проблем на всички деца, които ходят на училище в чужбина. Прибира се отвън и ти говори на английски. Точно така. Тя ми говори на английски, аз си говоря на български. Защо го правиш? Не мислиш ли, че примерно провокирам те? Не мислиш ли, че едно дете трябва да освои езика на страната, в която живее, пък български така или иначе си го знае? Моята дъщеря смятам, че доста добре го освоила английски език, да ми е жива и здрава, за което и аз съм се постарал. Но тя е и ще бъде и ще остава българка, затова аз искам да комуникирам с нея основно на български език. Много ти благодаря за това. Зададох ти тези въпроси, които отново са от серията лични, но колкото и са лични, в крайна сметка всички деца, това са децата на България. И на този етап от родителите им зависи, най-вече единствено от родителите, дали тези деца ще останат децата на България или просто ще се разтопят в глобалния свят. А и защото не веднъж сме коментирали в това студио именно случай от Англия, не само от Лондон, когато противоположни случаи, когато родителите просто не желаят децата им да комуникират на български. Това е избор на родителя, но това не винаги е избора на детето. Това първо. Второ, специално в Лондон, да не пропусна някое, но между 9 и 12 училища има български, училища, да. Школа и да. Както щеш го наречи. Това са средища на българската, българщината в Лондон специално. И там децата могат да се учат, обучават и занимават. Не им правя реклама. Шапки им свалям. Напротив. За това, което правят. И това са места, където българчетата стават българчета. Дори тези, които са били на път да... Всъщност, ако родителите им ги заведат, то пак зависи. Ще се случи. Ако всеки... те не желаят или не могат, или смятат, че тези 3 паунда, за да доведеш детето си или там таксата ти е проблем, може би ще се случи обратния ефект. Но, нещо, което аз искам да сложа една червена точка. Защо се чуха всичките тези неща и проблемите на българската имиграция, специално в Лондон и в Англия? Защото Лондон е доста близо до България. Смятам, че шовинизма, расизма, национализма на всичките държави срещу така наречените емигранти, било то българи, руснаци, сърби, македонци или румънци, или комплектни, комплектоват напоследък, да? Това е абсолютно световна тенденция, т.е. навсякъде. Обаче, понеже точно защото в Лондон ние имаме доста медии, вече и съвсем новата също. Да. И сме доста близко, примерно до София, само 3 часа с самолета. Лесно се чува нашето мнение, нашия вик, нашия стон, нашия вопъл. Няма другаде, където да има в една столица 12 училища. Няма другаде, където да има... Има, Чикаго. Ама колко много далеч. И те са толкова. Добре, Чикаго. Ама Чикаго не е Лондон. Ще ги преброиме. Така.
Чикаго не е Лондон. Чикаго е много повече българи от Лондон. Нали? Значи ние ги водим в Лондон. Едно добро съревнование, между другото. Няма, имаме българо-английски хор, в който на български език 70-80% от тези мъже и жени са британци. Да. Втори фестивал на българската култура се случи преди известно време. Втори. Пореден втори. Да. Откри се български Може културен да център. И работи доста сериозно и доста добре. Тоест, когато държавата предприе няколко стъпки и крачки да подпомогне живота на българите, специално в Лондон и в Англия, ето гласа на българина се чува. Тоест, бих казал, че Лондон... Ето, зрителите ни в момента виждат брошурата на втория... Фестивал на българската фестивал култура. На българската България култура. Идва в Лондон. Само да уточним за зрителите, че няма да спираме, защото много дълга тема е. Няма да ни остане времето. Само да споменем, че това не е инициатива на българската държава. Това си е инициатива на българи в... Българи, подкрепена от посолството и от Министерството на външните работи. Подкрепени, слава Богу, да. Подкрепени, да. Така че ето един работещ модел. Когато държавата реши да направи нещо за българската общност, където и да е по света, българите отвръщат с другото. Значи те също почват да участват. Правете го. Но ти в момента, да, ти в момента казваш, че инициативата е в ръцете на тези, които имат нужда. Да. Като под нужда имаме най-широкия спектър от нужди, включително и духовна връзка. Трябва малко възрожденско да имаш в сърцето си, за да си готов да отделиш малко време. Трябва много, не малко. Аз казвам малко, много защото трябва, но, да, те... малко е достатъчно, за да почнеш и да направиш нещо, да върнеш нещо в обществото. Все пак ние сме българи, ще бъдем българи и си оставаме българи. Няма значение дали имаме втори паспорт и така нататък. Аз обаче искам да те върна. Ние се отдалечаваме от време на време така от вестника, но в крайна сметка вестника, който създаде съвсем скоро, е една кулминация на цялото това твое желание да бъдеш полезен. Да, така е. Затова обикаляме по много теми, които в крайна сметка вестника, какво да го... Вестника просто човек ще го отвори. Зрителите вече видяха неведнъж сайта. Той се отваря електронно. Той се отваря електронно, може да така че за сега четири страници са аз малко. Аз искам достатъчно да те върна за малко към темата на българските деца в чужбина. Значи, факта, че има 12 училища в Лондон, означава най-малкото, че има деца, които да ги посещават. Точно така. Обаче, стана дума и за това, че въпрос на избор на родителите. Мислиш ли твоето лично мнение като родител, че държавата все пак трябва не просто да ги подпомага, защото от няколко години вече българската държава, слава Богу, ги подпомага и финансово, а и по някакъв начин, не искам да използвам думата задължи, но все пак в Конституцията на България пише, че всеки български гражданин длъжен да ходи на училище. Твоето лично мнение? Моето мнение е, че държавата, когато разбере, че има българи извън територията на България, тогава би трябвало да отдели ресурс, за да покрие нуждите на тези българи. Тоест? Ако желая. Ако желая. Ако не желае, просто ги губи. Искаш да кажеш, че въпросът е комплексен. Тоест, България трябва да погледне на тези хора като на част от себе си. Имаше опити от страна на екипа на президента и вице-президента, тази среща, която беше в Брюксел. Не желая да коментирам резултатите, което само по себе си е добър коментар, но имаше опити. Ма то всяко ново правителство идва с нова държавна политика за българите в чужбина. Всеки нов президент и съответно вице-президент, защото от времето на Петър Стоянов е въведена тази странност, вице-президента да отговаря за затворите и българите в чужбина. Така да. Странно съчетание. Но така или иначе, всеки нов екип идва с нова политика, само че нещата не се променят. Еми, защото просто са опити. Защото се оказа, че в момента в 2013 година ние
продължаваме да пишем една несъстояла се стратегия за работа с българите. Ми хора, ние имаме още 20-30 години да живееме, напишете тази стратегия. Дайте да я напишеме, нещо да се случи. Ако нямате възможност, взимате един бял лист, пишете 1, 2, 3, 4, 5, 10 и стигнете до там и го приемете. 10 неща. И веднага бих помогал да им помогна. Подпомагайте българските училища, накарайте дипломатите да се обърнат към българите и проблемите им, образованието да подпомага по всякакъв начин, примерно, учебни материали, карти, изостанали книги и така нататък. Хиляди неща могат да се сложат. Стигнете до 10 като държава. Така хубаво започна, да, още малко. Още малко? Да. Значи училищата. Училищата. Второто, дипломатите. Дипломатите. Изключително важно. Третото, това, което каза, това е реклама на България. Аз така го... Реклама на България, значи работа чрез... с тези, които са готови да лобират за България. Точно. Лобитата да се създадат. Ми погледнете насякъде по света. Към всеки парламент има еди какво си лоби. Сръбско лоби, гръцко лоби. И те там си прокарват законите. Пресен пример. Отивам на разговори по бизнес в Лондон. По мой си бизнес. По лекиня. На позиция в доста сериозна компания. Без да казвам имена, защото да не е реклама, нищо, че сме в България. Така. И тя ми казва. Да, аз съм с такава националност и сега ще ти разкажа ние какво правиме за нашата общност тук в Лондон. И почва и ми се завърта шапката. То не са спонсорства, то не са детски турнири, то не са награди с парите на тази организация. Значи може. Еми ето го лобито. Ако ти имаш нещо в сърцето си, тази представителка на енската националност прави за тяхната националност в Лондон неща, които ние просто не сме ги чували, не сме ги сънували и то с пари, които могат да се ползват. Значи и държавата, ако иска, може да го направи. Но като не иска, резултата е такъв. 3 милиона българи са минус, което може би е изгодно за някой, но ако е България минус 3 милиона... Ние говорихме с теб предварителния разговор, че всъщност единството, което интересува България според тебе, са тези средства, които пряко или непряко се инвестират. Там, каквито пари са, аз ти опонирах, че според мен дори и това не интересува, защото това така или иначе се случва, но то се случва въпреки държавата. Тоест държавата по никакъв начин не улеснява тези хора, не се грижи за тях, не ги стимулира да го правят. Не съм разбрал да имам някаква преференция, ако примерно връщам пари в България, смисъл купа имот или захрана си банковата сметка или си купа кола в България или някаква изоставена къща където иде. Мисля, че няма такова нещо. А това са близо милиард. Всяка година влизат в икономиката на страната от тези записаните с минус българи. Ние предупредихме зрителите, че темата няма да е празнична. Ще говорим за сериозни неща и все пак, понеже аз съм безумен оптимист. Мислиш ли, че нещата могат да се променят? Още повече, че очевидно сме в навечерието на някаква промяна, която ще настъпи по-бързо, отколкото се очакваше по редовния път. Мислиш ли, че имаме потенциал, че нацията ни има потенциал да излъчи национално отговорно правителство? Какво трябва да направим за това? Ние какво трябва да направим? Аз не искам някой да върши нещата вместо мен. Аз искам също нещо да свърша. Политиката е малко в страни от бизнеса ми и там не си позволявам. Но тя минава през обществения живот. Така е, но мисля, че не желая да взимам отношение по това. Не съм готов да коментирам точно това. Разбирам и за мен това звучи тъжно. Защото за мен това звучи повече като ми не знам. В момента това звучи от всякъде. Хората наистина не знаят и не могат да коментират. Така, има едно безвремие в България, обаче според мен то е оздравително. Трябва да се мине дори и през нещо такова, за да може българина да осъзнае, че неговия живот е в неговите ръце. Не мога да кажа, че моя живот е пример, за който иде, но моя живот е пример за това, че ако имаш огромното желание първо в себе си да успееш в това, което искаш да работиш, искаш да правиш,
Няма значение къде по света си. Смятам, че ако имаше подходящите условия, аз съм го и доказал с моя труд в България, можеш да постигнеш същото и в България. Много студенти от Англия, от Лондон, скоро имаше борса, трудова борса за студентите, организирана от Министерство на труда и социалната политика в Лондон. Много от тях, след като разбраха какви условия им се предлагат в момента от сериозни компании в България, решиха да се върнат и съм убеден, че ще се върнат. Имам пример от такива хора и в моето семейство, които са след завършване на университет в Лондон, са в момента на позиции в България. Имам и другия пример, завършили от България на позиции в Лондон. Просто, просто невероятната, светът е шарен, невероятният свят мобилен, ми е и в семейството. Да, да. България, Англия, Англия, Лондон, София, и, просто... И ти си го виждаш в най-близкото ми е в окръжение. Да, да, той ти е в семейството. Всъщност това е един не лош финал за предаването. Че, нали, без да искаш да коментираш, ти всъщност коментира, че всичко е в ръцете ни. Да, всеки има право на избор. Нека всеки спокойно, мъдро, сериозно и отговорно пред себе си, пред семейството си и пред България, разбира се, да направи своя избор къде и как да си организира и живее живота. Много ти благодаря. И аз благодаря. Мисля, че проведохме един много полезен разговор. Благодаря ти, че ми гостува. Предполагам, че ще имаме поводи да се виждаме и занапред, а и извън студиото има много работа, която може да вършим заедно в полза на именно тези неща, за които говорихме, в името на тези ценности, за които говорихме целият този един час. Носи много поздрави на българите в Лондон, на всичките 12 училища. През цялото време беше ясно, че тази тема не ти е безразлична и аз много се радвам за това. Уважаеми зрители, това беше след 8-мартенското издание на Облачели бяло. И тъй като цялото предаване беше много сериозно, говорихме за сериозни неща, затова, за да запазя още мъничко усещането за празника, на финала на това предаване ви поздравявам с една прекрасна българска песен. Мамо, каза на меля, тука най-добра за тебе. Ой, звездите ми, аз те вземам и не са свето. И своите слози облачи и дори да мълчиш. Разбирам аз какво по-щастие голямо да съм до тебе, мамо. Разбирам аз какво по-щастие голямо да казвам слово.
Я кажи ми, о, блачеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, ме видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, ме видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.